Не, работа. Господин Топозаков, коментара ви за мача, защо стигна до тази загуба? Нямаме никакви оправдания. Играхме слабо и закономерно загубихме. Повече и чудомите са излишни в това нещо, казвам всичко. Първото по време като че ли го проспахте, второто понатиснахте, но без някакви съществени положения. Ами ние знаехме, че тук ще бъде труден матча. Така беше повече на единоборства. Допуснахме два гола, вече беше трудно да се върнем, каквото и да променим. Просто не почнахме по най-добрия начин и после вече става много трудно за нас. Играха ли футболистите така, както вие казахте, както вие искахте? Не, естествено. Аз съм сигурен, че те са убедени, че не са играли по начин, по който искам и по начин, по който те знаят, че могат. Но вече матчът е свършил и ние загубихме. Ръководството на Арда излезе с декларация във ваша подкрепа. Вие след тази загуба чувствате ли спокоен за поста си? Сега този въпрос мисля, че не мога да го коментирам веднага с матча. Благодаря ви, господин.